Здравейте! Казвам се Илия Маринов Илиев и съм на 36 години. Роден съм на 1 февруари 1973 година в град Стара Загора, България. Занимавам се с компютри, електроника и изучавам усилено английски и немски език. Също така ползвам руски. С този клип се надявам да се направя презентация за намиране на работа. Той съответно ще бъде прикачен в интернет, може би след 2-3 месеца, и ще бъде предоставен за свободно ползване. В България има финансова криза. Много български семейства са без работа, банкротирали. Лявото правителство на Сергей Станишев доведе страната до финансов колапс. Има спекула, а също така и голяма криминогенната обстановка в страната също е напрегната. Много ми се иска да поздравя моята сестра Дерана Маринова Илиева и както и двата ми племенника Венета Йорданова Петкова и Мартин Йорданов Петков, както и Йордан Петков Даката. Благодаря за дадената възможност за медийна изява и пожелавам да живот и здраве и успехи на всички. Благодаря за вниманието. Чао!